Здравейте хора, днес ще пробваме всяко едно ability, почваме с The Strongest Hero. Така че да. Това ще ни бъде първото ability. Добре хора, получихме улта. Време да го използваме. Serious Punch! Ще използваме третото ни ability от улта. Окей, това го гръмнахме! Супер! Сега ще използваме следващото ability. Hero Hunter. Окей хора, имаме втория ult. И сега ще го използваме. Сега ще използваме всяко едно ability. Третото ability ще го използваме и след това четвъртото ability. И то ще го смачкаме. Хора, съжалявам, че това не можах да го направя. И хора, ще използвам последното ability, както ви казах. Окей хора, следващото ability, което ще използваме е Monster Form. И хора, сега получихме третия ми ult. И време е да го използваме. Хора, сега ще го убием. Просто ще направим За ултимейта си направил да свин. Да. Как е в нас? Не можеш го Сватра робот. Не, безплатно е тук. Не, най-долу. Чакай. Като го убивам. Това е странно. Чакай малко, само да го убия и то го издълнеш. А не го убия. И това не е. Вижте е робот, след него. Хелмата. But bro, it's literally WoBA. Gone. It's literally WoBA. Не, безплатно. И сега хора, следващото ability, което ще използваме е Destructive Cyborg. Така че, нека да го използваме. Окей хора, получихме четвъртия ult. Сега ще го използваме. Първо ще го убием, защото той има много малък health. И сега ще използваме всяко едно ability. Почваме с първото. След това използваме и това ability. След това ще използваме третото ability, хора. And now the last one. Да. The last one. Go use the last one. Wait please. Казвам. Аз говоря на Бог. Окей хора, и си използвах ултимейта. Само да го убия този викъздълния. Окей хора, сега ще използваме петото ability, който е Deadly Ninja. Сега ще използваме петия ult. В момента го ползваме хора. Окей хора, това го мачкаме. Супер. И сега ще използваме последното ability. Straight on.
Окей, хора. Окей, хора, сега ще избера следващото ability, което е Brutal Demon. Така. Окей, хора, сега ще си използвам следващото ability, следващия Ultimate Pump Up. Окей, сега ще почваме да използваме всяко едно ability. Окей, хора. Окей. Нажимай като са. Уи! Мале толкова го гръмна, хора. Окей, хора. Малко пропуснах. Това е един мой акаунт. Nah. It's definitely not your account. Because it's my own. Окей, хора, следващото ability, което ще изберем е Blade Master. Окей, хора, следващото ability ще бъде... следващия ult сега ще го пусна. Окей, хора, това малко веска го убих. На сега, хора, сега ще ги имам моят акаунт, те ще видите салати. Така мисля, че са казва хора. Хоп и хоп. Окей, хора, сега ще видим моя акаунт. Окей, хора, следващото ability ще бъде Loud Physics. Здравейте, хора, следващото ability сега ще бъде... следващия Ultimate сега го пускам. Първото ability ще бъде Cosmic Strike. Абракадабра. И хоп. Окей, хора, следващото ability. И следващото ability ще бъде и това. You missed that. Следващото ability ще бъде и това. И хора, сега ще убия този нуб. Да ви чакайте. Окей, хора, следващото ми ability сега ще бъде Marital Artist. You did not just Окей, хора, отключих следващия Ultimate. Нека да го пуснем. Брада, се наведих всякакъв идиот. Да. Брат, стигай! Как не си били? Нищо е, бе, аз път си направих. Не съм. Не е вярно. И хора, следващото ни ability ще бъде KJ, така че да, нека го изберем. Окей, хора, последното ability ще бъде KJ. Окей, хора, сега използваме ability.
И хора, това беше клипчето от мен. Искам